Здравейте, казвам се Симеон Карцелянски и работя в фирма Eltrade, където през последните години се занимавам с информационната сигурност на компанията и съм тук да ви представя модулът Cyber Security на SoftUni. Той ще започне с курсът Computer Networking Fundamentals, където ще разгледате основните принципи на работа на мрежата, впоследствие ще се задълбочите своите познания, като разгледате по-подробно мрежовите протоколи и ще получите ясна представа за тяхната работа, за какво те биха ви били полезни. След това модул ще бъде надграден с курс Ethical Hacking Basics, където ще разгледаме основните инструменти, основните видове атаки и това как можем да въздействаме върху една система, ако тя е неадекватно защитена. На края на модулът ви очаква курса Ethical Hacking Advanced, където всичките тези техники, които сме разгледали при Basic, ще бъдат усъвършенствани и ще добиете ясна представа върху концепцията за киберсигурността, за това как да се защитите и как да използвате по-пълноценно и защитено своите системи. Ако искате да придобиете истински знания и практически умения за това как да защитите и тестите своите системи, запишете се на модула Cyber Security 2019 година. Очакваме ви, не се колебайте!